какво идва към Зодия Везни през май месец. Нека да видим, щом си тук, има нещо за теб. Така, май месец тук носи период, в който ще трябва да се вижда истина, илюзии, а не илюзии. Част от нещата около теб може да изглеждат объркани или неясни, но скоро ще разбереш кой какви намерения има към теб. Възможно е да се дистанцираш от ситуация или хора, които само ти взимат енергията, само взимат от теб без да дават. Като тук идва и движение напред, ще вземеш решение за промяна на посоката, в която вървиш. Да видим и от Вселената послание, какво има да ти каже. 2. Не всичко, което блести за теб, се казва тук. Избери това, което ти носи мир, а не хаос. Стар цикъл приключва, за да се отвори нов шанс пред теб. Едно любовно послание. Тук човек, който е бил непостоянен или се е отдръпвал, може да поиска връщане и втори шанс. През май ще се решава дали това ще бъде ново начало или окончателен край.